Здравейте, фенове на YouTube! Днеска съм с Никича само и Павел, обаче той някъде отиде. И днеска сме се развили, защото ония клип ми бъгна и почнахме от начало. Никича, дръпни са. Сега чакай. Дръпни са. Сега чакай. Яко ли стана? Да, бе. Яшка съм под радио чест. Яко, само трябва ни едни бутушки. Да. Искаш честовете да са не е тук. Ей, тук също е, тук виж. Да. Тук ще ни бъдат печка, крафтинг, и тук ще има често. Да. 16 крафтинга ще ни стигнат сигурно. Да. Колко мощно отзад. Ама за две печки дява ми. Бъде какво ще яко ти се? Що какво? Ще ставаш ли? Никита? Не ма ставаме. Просто любов ти отвориш. Я се увеличи микрофона от настройките. Ало, Никича? Тук съм. Увеличи си от настройките и микрофона. Окей. Що не троши на врата тук? Искаш тук да има още често? Не, изчакай. Тук ще направя още един етаж. Не. Малек. Колко мощно патна. Ти показва ли къде са клипове това? Къде са, как казваш, китове това? Който иска да предлага как някои неща как се теглят, Left 4 Dead, такива прости. Да. Ще го направя. Предлагайте игри. Който иска да снимам на някои други игри, да предлага. Аз мога да снимам каквито искате. Мощен ми е компа. Никича, ще ви изпълним желанията. Абе. Що ми надираш кабелстон? На мен не трябва кабелстон. А ти откъде си го взе? Но те тук до къщата има такова. Направих се една мина. От 9 часа е евента, след малко. Да. Ще... Добре хора, това ще е от мен. Очаквайте още клипове от Никича. Ти скоро ще ставаш ли? Не бе. Не знам, ако не ме накарат. Обаче аз са кефя, че ще ми купуват Леново телефон. Кога? Не, тук ще си направим тук едно хоумче. Аз ставам. Къде ставаш? Ще хода в баба Цеца. И кога ще седнеш? Сега ще дойде, чакай. Да, предлагайте някои игри там да цъкам и...
Който иска повече на Майнкрафт, предлагайте. Имам много... Не се хваля толкова, само много мощен комп. 27 гигабайта и в цето ми е почти празно. Тук съм. Ще ходиш ли? Не. Вижте, чак тук лефти от треса. Днеска направих 2 видеоклипа. Браво. Аз качвам втория си клип. Ей, колко часа? 8:50, 10 минути до Аре, евента. аз влизам в другия сервер. Що? Ами да видя дали ще почва евент. Не е лав, защото той е много по-интересен. Чакай, бе. Сервера. Това ли сервер? Не. Оли, аз съм напикал, човек. Да, то сервер. Тук го разчиствам, защото ще си направим прозорци. Някой път ще снимам и на това. Да, бе. Абе, кой ни е запушил така, бе? Че аз забрах. Да знаете, тук бая много сме се развили. Не е толкова много да има. Се нещо за нас. Да, все нещо. Аз ще в мината. Дано да не умра пак. Оли, кой открил там мина тука? Майко. Който иска да рекламирам сървър, с удоволствие ще го направя. Да, това е нашата сила. Не е така, да е. И зато съм си направил YouTube да рекламирам някакви сървъри. Мали човек, влизай в сървъра. Що? Аз ти казвам. Я да направим много често, е. Ти бъди там, аз съм тука. Какво ще да ви кажа? Който иска да играе с мен или с моите приятели, да звънка, всеки път ще си слагам скайпа на видеотата. И това. Ой, евента почнал, бе, човек. Окей, сега при нас и сега ще почне евента. Не бе, то тук някой си е фрагал XP. Сега да кажат над 30 човека евента. Бати. Да бе, къде са 30 човека? Тук има 1, 2, 3, 4, 5 човека. При нас са доста. Да, в евент са влезнали само 5 човека. Тук знаеш какво? Имам фул брони. Знам. Ама не тук, онлайния сервер, къде е там имаме айтеми на 1000 левел.
Аз имам фул брони. Спечелих ги от спринт. Админя ще ти малко евента, уай. Влизай, човек. Админа прави джъмп. Аз събирам XP. Аз пак отивам да копам. Какво не затворих с това стъкло, бе? И тук съм готов и сега отивам да пека стъкло. Айде, то ще ни удави, бе. Това не е си кол. Извините. Евента май почва. Ела тук при нас, защото Някакъв има някакъв подобен скин като твоя. Але, влизай бързо, тук са копат диаманти. Ние с моята мощна кирка сега ще ги счупя. Аре, пускай, бе. Не пускай, бе. опа, обърках нещата. Аре, пускай това да копаме, че няма търпение. Нетърпение. То там фугали нещо прави. Когато почна втория клип на оцеляването, няма нищо ново да е. Бе, то нещо тура резе. По-добре влизай и сега ще почне евента тук при нас. Ти ще одиш на они, аз ще ода на това. Аха, тук си бъда. Искам да видя евента как е. Добре, бе, аз ще видя тук, че не сме виждали тук евента. Аре, пускай, бе. Моята мощна кирка ще изчупа. Колкото След са... 2 минути! По-добре бързо идвай, моля те. Ама аз тук не съм видял евента. Тук сега ще копаме диаманти, всеки работи. И принасяте. Само сега бързо ела да направим честове. Давай тук да изпуснат това. Прави колко можеш там. Какво прави това, какво това ядене, бе? Той декът не виждал. Аре, бе, админе, пускай го, бе. То аз напълних честа с простоти. Warp event! Аре, късмет, аре, давай. Но ако аз не съм се сетнал. Ти сетнал ли се, Холма? Не. И аз? Сега админа ни телепортна и няма баг. Отиди ни, Влизай. Холма. Влизай тука. Що? Да играме поне тука.
тук да направя чест. Аре бе, админе бе. Тия какво правят самоткът, бе? И след евента спирам клипа, да не ви е харесал. Чак след евента. Хоме. Баск. Омега на Warp евент няма баск, няма нищо. Еми иди на спаун. Спам. Поне това има хом. Аре бе, админе бе. Аре бе. Но седиш като... Аре бе, пускай това е. Всички имат кирки, айде. Аре бе. Тия бе, аре бе. Най-якия сервер, добре, пускай това. Майко... Дали ще правят честове тук? Почнах. Аре, Шери, почвай да копаме. Мали, моята кирка ги разби, човек. Аре бе, майко. Мали, гаси огънето, човек. Майко, аз въобще не мога да тръгна, бе. Майко. Нашла лудница, човек. Хайде, кога ще почне този бъкав евент? Той е Ти- вече 9:03. Не бе, просто искам да почне евента. Де, коги толкова бързо го щупиха, бе? И аз не взех нищо. Почти. Айде, щупи го. И аз взех 2 диаманта, 16 речена, 1 мерал, 2 кол, 4 айрон, 3 голд, 26 лапис и 3 камък. Чуваш сега някаква го- песен? Да, талк мът. Аз сега влизам в лъния сервер и ще спална холм, айде. Но ще влезнеш ли в този? Да бе, влизам. 9:03, айде. Аре, телепортни се.
О, честове! Чупи! Дай, Костере, дай, чупи! Чай, поне си оставите ми. Колко често ще чупят. Ако дойдеш на Warp Event, ще припаднеш. Виж нагоре. Майко. На мен даже малко ми цепи. Мен въобще не ми цепи. Спря цепенето. Аре, пускай тайто ми, бе. Го админа тук. Айди тъпа, цепата. То пък няма тъпа. Аре бе, нищо не виждам. На мен са струшили за това. Аре бе, трошете бе. О, почнаха. Давай. Къде бе? Ето те почнаха. Аре бе, къде ги трошат бе? Аре, аз нищо не взех бе. Взе ли нещо? Не, аз мога нищо да взема. Аз взех само 3 листа и 12 картоф. Изпечени ли? Изпечени, да. Аре бе, аз нищо не мога да взема, гаси. Аре чупи бе. О, взех една стренка. Ей, накрая се убави айтъм има, бе. Мали, човек, аз не мога да скокна. То глей. То глей в уста, то... Какво бе? Мали, взех дъма броня и четната, диамантена, като нашите. Аз взех много силен меч. Къв вип? Чакай. Само меч, дама меч. Аре, какво става, бе? Аз нищо не мога да взема, бе. Аре чупи бързо бе. Аз бих само джин с първия ред да го няма. Аре, бе, ти какво прави, бе? Ти не ми дава да взема нищо, бе. О, взех такова. Ей, се дръпвам, бе, май. Аре бе, аз нищо не мога да взема. Дай, човек, и аз. Аз взех само пиле и 22 хляба. Енчант ябълка. Аре, бе, тия чат, там ли отиде? Аре бе, искам да взема морков или картоф. Аз взех 2 пици и 32 фун. Па нищо не взех, бе, газ. Да бе, мен ма тъпчат с тъпи неща.
И най-после морков взех. Ей, тия мръсници, какво правят, бе? Аз не мога да взема нищо, бе. Абе, трошете всички честове, какво по 1-2 часа чакат. Аре, бе! 2 часа 1 чест. Взех диамантена брат в острота 1 и златна ябълка 1. Ти в холма ли си? Не. Така, този път взех хубави неща. Аз Този. взех енчетнати гащи айрон. Аре, бе, тушете, бе. Ма те чакат 2 часа да дойдат всички. Няма, тушете всичко. Аре, бе. Взех 32 букшела и 23 стъкло. Хом, бързо, хом. Бързо, хом. Емента тук бива. И взех 32 голд. Браво. Имам ендър чест. Аре, бе, туши, бе. Аз почти напълних всички честове. Не взех. Warp Event. Моркови картофи! Взех. Взех дъма меч, наказание 3, острота 2, огнен аспект 1. Аре, какво правят тия, бе? Ти обират всичко, бе. Аз стигам до холма. Спълни хом. Warp Event. Ти ще си не спална, бе. Така са го направили сервера просто. Взехте ли всичко тук, бе? Да. Готово, напълних честа. Почти. Добре, че сме двама. Вътре- Майко, ти тук какви айтем? Мали! Ко стана, бе? Мали, човек! Мали! Айди, кажи ко стана, бе? Ще видиш у холма. На хилядния левел. Не, тук не знам дали има айтеми на 1000-ния левел. Ако знаеш какви айтеми взех, човек, право ще спадне шапката. О! Арбе, ние нямаме свободни честове, бе. Бързо преидвам! Къде е това дърво? Ай го е. Утре ще гледаш ли Реал Мадрид срещу Лудогорец? Не знам. 8 честа направих. Дай бързо. Те тук. Абе, аре, бе, пой ще ги оправя, бе. Аз турам по. Тук не мога как да се слага. Бързо слагай.
Warp event. Кой ще първи? Аз съм там. Мали ти фръгат дъма, бутушки, човек. Всякакви айтеми. Мале, колко много хляба си направим. Още! Бати, якия евент. Нали? Къде е админа? Ама админа вече почна много бързо да чупи. Аре, взимай. Взимай, давай, какво береш? Хом. Ти напълни ли са? Спам. Да. Мали, аз взех хубави айтеми, бе. Аре, мани, админа троши за страх. Нали? Вече сме милионери. Да се каже. И аз па нещо не мога да взема. Взех някакви айтеми. Аре, троши, бе, админе. Троши, давай. Майко. Обирам. Майко. Взех 16 ракети. Аре, туши, бе, админе. Майко, идва! Косачката идва. Аз ти му хом. У мене имам 3 честа. Качи ги на горния етаж. Да, бе. Абе, и Накс е тука, бе. Ало, Накси! Не, бе, у сървъра. Той е в дискусията. Вижте ми бронята. Като дойдеш, почва да правиш честове. Аз сторих на втория етаж 3 честа. Твои рете са. Да бе. Когато се напълнят. Да, бе, човек, когато се напълнят. Аре, ти дойде и обра всичко, газ и бързаците. Аз обрах почти всичко. Майко. Майко. Тук е страшен евента. Аз направих 4 честа. Окей. Аз имам 53, 32 моркова. Картофи? Картофи, не знам. Картофи мисля, че взех, не знам. Не помня. 16 моркова имам. Не помня. Хайде, чупи, бе, админе. Изчакай, нещо стана. Админа. О, XP. Давай, аз искам аз. Някой пише беги to XP. Айде, бе. Мали, представи всички честове наведнъж да строшат. Майко. Как ще да лаги сървъра?
А, То чак ще заби. Сервера знам защо ни чупят бързо. що? Защото ще лагни сервера. Това ли му е името, къде го написах в чата? Кое? На Павел. Не. Ами, кое? Да. Аре бе, тушете. Тост. Често. Ай, фръгай по 5 стака XP, да знаме за какво фръгаш. Мене викай. Викат. Песен чант златни ябълки имам. Ти колко събра? 50 имаш? Не бе, 5 енчант ябълки. Не знам, поне и я 5 някъде. Чакай да видя. Warp. Не са създали Warp Фре. Не знам. И това беше от мене. Дано ви е харесал клипа. Този сервер задължително ще го има. Дано ви е харесал евента. Всичко дано ви е харесал. Много приятен сервер, не лаги. Много приятен. Довиждане от мене. Кажи чао, Никитя. Чао!